Отново сме на път с активисти от Движение Промена към петричкото село Самуилово. Отиваме при баба Божия, за да й вършим събраната сума, за да си плати глобата, която българския съд и наложи за няколко тръка канабис. Сега ще видим дали ще се зарадва възрастната жена. Та баба за другото снимки прави. Как ме е срам да се гледам вече. Не може да спи по цели вечера. Аз ако беше он да жени, бех решила Кьолков язовирок изкупна. Първите години ми беше така. Да виж какво ми беше седна, па викам какво е такво. Затворили. Това е договора. Тук пише, потвърждаваш, че си получила на 17.02 200 лева. Един подпис слагаш и тук. Ето ти 200 лева. Тук пак договор за дарение, 2016 година. По дело сума 362 лева. Тук пак? Тук, да. Ето 362 лева. 100, 200, 350 и 62. Преброй си, ако искаш. Тук за сумата от 500 лева. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Преброй си ги, ако искаш. Да се отива един лист да изовием, да не изгубам. Такива за банката са, не ли? Баба Божия, да те питам, какво ще кажеш на други хора, има и възрастни хора и с други места по страната, как ги плащат с насилно, такова, какво ще им кажеш на тях? Да се борят, да... Що ти им кажем? Да се пазат, да внимават и да знаят, що говорят и как ги лъжат само. Щом печелих затвором, това съм добре. Иначе на тия ким стане ще кефа на всички.